Диан, ти си специалист по аура камера. Колко вида са индиговите и кристални хора в България в момента? Значи те се делят на 4 вида – индиго, виолетови, кристални и бели същности. Всички носим тела. Срещу тези цветни и хубави хора се подкрепят всички любящи от зеления спектър, всички, които владеят мъдростта от синия спектър, и се заформя една хубава битка с другите, които са в тела от тъмната страна или не светлата сила. Това са зомбита, всички сме ги виждали, които как гледат зомби, въобще нищо не вижда, губи се като ходи по улицата. Тъмната страна са ясно, гледат злобно, агресивно и тотално. И рептили. Рептили са най-трудни за откриване, защото те са като... прехвърлят се просто в мода да играят различни спектри. Тоест, само с любовта и с чувствата може да усетиш кой седи срещу тебе. Когато любовта затваря, бягайте от този човек, ако не може да се биете енергийно. А когато разтварят, какво не може да го прегърнете, то от нашите. За да направя малко разлика, не само да говорим за индиго, защото преди индигото на Земята, както беше преди 20 години, имаше духовни хора, които четяха духовни книги, интересуваха се, моляха се и по този начин помагаха за аурата на България. След това дойдоха вече съществата индиго, Галактическата федерация прати войници на Земята и сега се заформя един много красив филм. Тъмната страна е в безизходица, т.е. изходът е един. Напуснете Земята спокойно и хармонично, оставете някой да регенерира природата и да изживеем хубавите моменти, които сме дошли. Всички, от всички галактики и всички вселени. Защото има много деца, които идват при мен в офиса, това не са деца. Деца вече няма, това са отворени съзнания на малки тела. Как да го обясня по най-прекия начин, за да се разбере цялата истина. Индиго, виолетови, кристални, бели са различни. Индигото е като зодия рак, чувствителни. Кристалите са като зодия риба, свръхчувствителни страдания. Виолетовите са по огнения спектър, малко към енергийните войни, по-силни, по-стабилни, говорят за себе спокойно, налагат се в обществото, нямат проблеми с комуникацията. А белите са, целият спектър обхващат. Но и те спадат към енергийните войни или защитници. Защото има малко проблеми с словото, което го говоря. Защото България, българите са 85% на българския народ е повредена пета чакра, словото. Тоест българина знае цялата истина, мълче, и сега когато почват доста хора да споделят, сега е момента да се обединим в цялата кауза. Всички знаем за какво сме дошли в тази страна, да не се правим вече 20 години, на нищо не виждаме, нищо не чуваме, като всички го знаем цялата истина. Хората индиго са тука и трябва вече да се съобразяват обратно. За родителите говоря постоянно. Слушайте децата си, като включат на несъзнателно ментално изключване, съм го написал в книгата Аурата на България. Когато детето включи и почне да казва, виждам духове, аз съм от тези, които са звезди, записвате го на един лист, след което или се обаждате в нашите офиси, или започвате да общувате с детето по висш начин. Това не е дете, а е духовният ви учител слязал в малко телце и стига сте контролирали индигото в кавички. Те не чуват нито чувство на вина, нито вярват в контрола, просто искат една любов и подадена ръка за подкрепа. А хапчетата им утежняват положението? Значи хапчетата, антидепресантите, предлагам тези, които ги продават, да ги бим на тях. Значи фармацевтиката трябва кой който продава. Аз продавам, да кажем, нищо не се занимавам с големи продажби, раздавам любов и светлина, правя енергийни корекции с хората, те ми вярват, връщат ми любов и светлина и завъртаме енергията. А който продава хапчета и антидепресанти, смятам, че точно на него трябва да му се бият тия неща. Да. А рептилите кои са? Значи рептилите са висша раса, която се опитва да контролира Земята, рептилите, грейовите, свързани с планетата Небиро, която евентуално уша няма, уша виждаме. Рептилите са тези, които искат да колонизират земния род, да ни сложат чипове за 2012, да направят роби. Рептилите са кралицата на Англия, е висш рептил, президента на Америка, който е с арабски происход, федералния резерв, който е частна банка. Рептилите са навсякъде в България, няма да ги изброявам още, за да стабилизираме позициите на светлата страна и после ще ги тестваме рептилите. Дали? Може спокойно един политик да се тества много истински. Слагаме го на един мощен светлинен прожектор, който да го осветява и виждаме дали ще се изплати. Започва ли да се изплатява, не може да акумулира светлината, която е символ на любовта и хармонията. Така че няма да се занимаваме с политика, тази тема за сега е табу, не я занимаваме. Интересува нас само светлата страна, индигото, да се обединим и да направим това, за което сме дошли. И да поканим другия отбор да напусне Земята.